И така, 17 български моряци на борда на кораба Царевна на пристанището в Мариупол. Блокирани са там от началото на войната. Българските власти казват, че поддържат връзка с тях, че се правят опити за тяхното безопасно извеждане, което обаче, разбира се, е трудна задача. Проблема става още по-тежък в момент, в който се очакват и още по-интензивни атаки от страна на руските сили в района. Ще говорим сега с Валентина Янева. Нейният съпруг е част от екипажа на кораба. Здравейте, Валентина, добро утро. Добро утро, здравейте. Кажете най-напред, имате ли някаква нова информация от вашия съпруг? Знаете ли как са те или няма как да имате, защото отдавна няма връзка с тях? Да, от 24 март нямам никаква връзка с съпруга ми. Но информация единствено получаваме от благодарение на фирмата и чрез медиите, които не знаят по какъв начин се добиват с някаква информация. Фирмата, да знаете, имате предвид фирмата, която е собственик на кораба. Да, какво ви да. казват, какво ви казват оттам? Как е българският екип на кораба? Имат ли храна, имат ли вода, имат ли запаси от лекарства? За колко време могат да им стигнат, защото в момента никой не знае. Въпрос на колко време е тяхното извеждане? Последно, когато се чухме с мъжа ми, това беше, както казах, на 24-ти, той каза, март, той каза, че имат още храна за около 20-25 дни. Обаче, ето, времето напредва, а дните, разбира се, намалят, значи остава храна за около 10 дни. За лекарства не съм се срещала да попитам, нямам идея как стоят нещата. А за това дали ще бъдат скоро изведени, единствено само се молим всички близки, предполагам и те самите, защото никой не знае как ще се развият военните действия, които сте повече се засилват в... Така е, така е, и все пак от фирмата дават ли ви някаква информация, какви разговори се водят, какви са възможностите за тяхното извеждане, изобщо какво би могло да се случи там? Ами, за тяхното извеждане предполагам всички действат благодарение на господин Костадинов. Се даде гласност и така обществеността беше информирана. Започнаха, предполагам, аз така се мисля, масова работа по извеждането на кораба, но какво, кога и как ще се случи, само единствено можем да се молим. Нямам представа. Да, всъщност информацията за нашия екипаж там си стоеше от първия ден на войната буквално и премиера Кирил Петков казва, че поддържат непрекъсната връзка с тях, но просто е много рисково извеждането. Сега, наистина, no. беше така и в политическата игра беше вкаран този сюжет, за съжаление. Затова кажете, моля ви, смятате ли вие, че е имало удобна възможност за извеждането на българските моряци, която е била пропусната от нашите власти? Че е имало как да стане, а пък никой нищо не е направил? Нямам познание, говоря сериозно, не знае. Може и да е имало такъв момент, но каквото и да кажа, може да сгреша, защото наистина нямам познание, не знае кой, колко, доколко е знаел. А какво ви разказваше вашия съпруг, докато все още можехте да се чувате за началото на това бедствено за тях на практика положение? Питам ви, защото... Да, войната избухна неочаквано за мнозина, но знам, че всяка морска администрация си има възможности за осигуряване на собствената сигурност и най-малко застрахователите обикновено предупреждават, когато се покачи нивото на риска. Казали ви дали са били предупредени, че там, за където плават, всъщност става все по-опасно? Не, не ми е казал. В малкото време, когато можехме да говорим с него, то първо, че връзките винаги са били много лоши в последните дни. И ние сме така гледали да говорим максимално за самите нас, за семейни неща. Но единствено, което разбирах за него, така живо се интересувах, как е, има ли храна, има ли вода на кораба, как е настроението на кораба, защото, знаете, в един момент подвоя на сирените, непрекъснатите бомбардировки.
Нервите се опват, то само по празници за 1 юни, като чуеш воя на сирените и то взема някакво неописуемо чувство, да не говорим там в за условията на, тези. да, на реална Да. война. Валентина, благодаря ви. Искам да ви пожелая накрая скоро да посрещнете своя съпруг. Дай Боже, Жив и здрав. всички за това се Жив и здрав молим. у дома. Благодаря Всички ви.